Не се страхувай с автор и водещ Васил Василев на 22 април. Очаквайте! България като опитно зайче или кой пише сценария за разпадане на държавата? Украйна. Залог за доминация на САЩ, маскиран като подкрепа за справедливост. Сбогува ли се Европа със своя златен век? Натисната отвън, саморушаща се отвътре. В студиото бившият главен прокурор Иван Гешев. Прокуратурата – реален обвинител, фигурант или потерпевш? Силата на правото или правото на силата? Гледайте ни! Това, което чуете тук, другаде няма да го чуете.